Дами и господа, приятели, тези 4 дни, в които ние творихме заедно, бяха като сбъдната мечта за тези деца. Заедно станахме свидетели как театър и музика се обединиха и отвориха пространството, в което децата ни откриха и показаха силата, която носят вътре в себе си. Нека да чуем вашите аплодисменти за Елиза. Деница. Дани. Митко. Марти. Ивет. Дени. Анджи! Пламен! Теди! И Георги! Аплодисменти за техните ментори! Иванка Шекерова! Стоян Тончев, Маргарита Дянкова, за мен Елена Бойназлиева и Мартин Стоянов. Благодарим ви, че бяхме заедно тази вечер, защото за тези хубави наши деца беше много вълнуващо. Вие навярно знаете какво се случва зад кулисите или пък може би не, но те много искаха да се представят пред вас по най-прекрасния начин и смятам, че го направиха достойно. Поклон! Благодарим на всеки един от вас, на родителите, които вярват в децата си, на екипите, които работиха с отдаденост, на вас, гостите, които подкрепяте нашата кауза, на кмета на община Ивайловград, госпожа Диана Овчарова, за възможността, която ни даде чрез този проект, и най-вече на нашите деца, които с прозрение, талант и смелост ни напомниха колко много могат, когато им дадем доверие и подкрепа. Днес не затваряме страница. Просто споделяме един общ момент, който ще продължи да ни води. Защото силата е в тях. И силата е в нас, когато сме заедно. Благодарим ви, че бяхте част от този ден. До нови срещи!